Своята страст, горещо да ви се пречка и да ви стоя насреща. И аз не ще с вас точно да деля каквото и да е. Боря си, тя вас и предпочита. И повече тя мен не ме зачита. Веднага махам се от пътя ми, отец. От погледа ще се махна още днес. Мадам, какво да ни кажеш да веднага? Може повече, мадам, да се отлага. Може повече така да продължи. Жете, който на сърцето ви лежи.